Вълшебни възглавнички. Приключението на Ян Бибиян. В едно китно българско селце, сред зелени поляни и високи планини, живееше едно момче на име Ян Бибиян. Той беше известен с палавия си дух и безкрайната си любознателност. Всеки ден търсеше ново приключение, което да разкаже на приятелите си. Един ден, докато ровеше из тавана на баба си, Ян Бибиян откри стара, прашна книга. Кориците й бяха изрисувани със странни символи, а вътре имаше карта, която сочеше към таинствено място, наречено Долината на смеха. Долината на смеха, прошепна Ян Бибиян. Трябва да отида там. Той знаеше, че това ще бъде най-голямото му приключение досега. Смелостта му се надигна и той реши да тръгне веднага. По пътя, докато преминаваше през гъста гора, Ян Бибиян срещна странно същество. Това беше едно дяволче, малко, но хитро, което обичаше да си прави шеги с хората. Къде отиваш, малки човече? Попита дяволчето с лукава усмивка. Ян Бибиян му разказа за Долината на смеха. Дяволчето се засмя гръмко. Аз знам пряк път. Но трябва да ми дадеш нещо в замяна. То намигна дяволито. Ян Бибиян се замисли. Баба му винаги му беше казвала да внимава с непознати, особено с тези, които обещават лесни пътища. Той реши да не се доверява на дяволчето. Благодаря, дяволче, каза Ян Бибиян учтиво, но предпочитам да следвам картата си. И той продължи по своя път, оставяйки дяволчето да мърмори недоволно. Скоро Ян Бибиян стигна до буйна река без мост. Какво ще правя сега? Той видя няколко големи камъка и реши да ги използва, за да прескочи. С малко усилия, той успя да премине на отсрещния бряг. След дълго пътуване, Ян Бибиян най-накрая видя Долината на смеха. Тя беше пълна с цветя, пеещи птици и меки звуци на радост. Сърцето му се изпълни щастие. Той разбра, че истинското съкровище не е просто да стигнеш до долината, а да откриеш смелостта и мъдростта в себе си по пътя. От този ден нататък, Ян Бибиян знаеше, че всяко приключение е урок и всяка трудност може да бъде преодоляна с добро сърце и умен ум. Абонирайте се, ако искате да правим още такива видеа. Лайк за нас, ако сте харесали това видео.